Здравейте, приятели! В това видео ще ви покажа как използвам някои от най-добрите професионални дигитални инструменти буквално за жълти стотинки, вместо да плащам стотици левове на месец за скъпите им планове. Като ще ви дам цялата необходима информация да вземете информирано решение дали това е подходящо за вашия бизнес. Като ако сте малък бизнес или среден такъв и искате да използвате тези инструменти, но нямате възможност, това е перфектното решение за вас. Инструментът се казва Group by SEO и сега много накратко ще ви покажа как може да го използвате, ще ви кажа какви са му плюсовете, естествено ще ви споделя и недостатъците, защото не очаквайте да ви кажа, че всичко е перфектно, не е така, има си и недостатъци. Когато ви споделя всичко необходимо, вече вие ще може да си прецените дали да си го ползвате. Ние сме малък бизнес и примерно аз не съм SEO оптимизатор, нито разбирам от SEO, но пък искам да видя къде стои Lifehack.bg в търсачките, ключови думи, да си направя малко поручване и за целта няма нужда да плащам скъпия Ahrefs и SEMrush, а просто ще си вляза в Group by, ще си взема ето тук са плановете, мога ги разгледате, даже може да вземате единични инструменти, първо ще си взема има и Netflix, аз това не съм го видял. Ще си взема каквото ми трябва. Мога и пакет да си взема с повече инструменти. Много е гъвкаво. И просто ще си направя един анализ и след това ще си гледам бизнеса. Вече, ако сте голям бизнес, моят съвет е да си вземете отделен официален план, тъй като тук има данни, които може би няма да искате да споделяте, но за малки и средни бизнеси, които искат просто да си направите един бърз анализ, имате SEMrush, Ahrefs, имате и SERPstat, къде беше ето го, SERPstat, също работи. Сега ще мина през инструментите, които аз използвам. Ще мина през тези, които така смятам, че най-много си заслужават, ако решите да ползвате тази услуга. Няма да се спирам подробно на самата услуга, може да прочетете в материала. На мен любими тук са ми инструментите, то по-скоро не инструментите, а бази данни като Envato, където ако ми трябва нещо за някакво видео, някакъв ефект, примерно, ето сега ще я демонстрирам. Само да се върна назад. Отваряте инструмента, избирате си план, влизате на таблото, виждате то го превежда на български според локацията и в пакета ви, ако е Envato, базата данни, просто кликвате, само с един клик, няма логин, няма нищо, кликвате и автоматично сте логнати, тъй като хората, които държат тази услуга Group by SEO, явно са си взели Enterprise план и просто го препродават. И да кажем, че на мен ми трябва някакво сток видео да си добавя към моето си видео, да стане по-готино, или анимирана инфографика. Просто си влизам на това, което ми трябва. Ето тук. Примерно този ефект ми трябва и кликвам на Download, избирам на без лиценз и ето виждате, теглянето започва. То даже май се изтегли. Ето сега това не знам дали ще излезе на видеото, защото не съм му дал да се запише. Така, както и да е. Да, ето, изтеглих си напълно безплатно. Тоест за такива неща много си струва Group by SEO, за такива бази данни. Вече пак ви казвам, ако правите оптимизация на сайтове, поддържате други сайтове, съветвам ви да си вземете отделните планове, а не Group by SEO. Но ако сте малък бизнес, искате да си направите бърз анализ, ако искате да ползвате Canva Pro, да си направите някакви визии, някакви банери, но искате да плащате там целият месечен абонамент. Ето виждате, в Canva Pro сме, в акаунта на Group by SEO и тук може да създадете абсолютно каквото искате. Имате пълен достъп до всички премиум функции на Canva. Друго, Midjourney. Аз и си плащам отделен акаунт в Midjourney, но най-вероятно ще го спра, защото напоследък сега ще го отворя, както виждате отново без логин, без нищо, просто сме в Midjourney. Исках да кажа, че напоследък използвам Midjourney, само е тук базата му данни, т.е. не го използвам да си създавам изображения, просто ми трябва ползвам търсачката, примерно офис, трябва ми някаква снимка на офис или на нещо подобно, влизам си тук, тегля си я и си я използвам, тук няма кой да претендира за авторски права.
Като тази база данни не е достъпна, ако не сте на платен план, докато сега за какво да плащам? Това не е, че е много скъпо, но може би ще си спра абонамента и ще си ползвам на Group Buy Sale, тъй като ми трябва за много малко неща и няма смисъл да плащам официалния план. Другото, което е друга база данни, също това е Midjourney и FreePik използвам аз. FreePik също го има тук. Кликвате, един клик и директно сме в премиум акаунт, като имаме абсолютно всички премиум функции. Тази, която използва най-много напоследък, AI Image Generator. Ето виждате Image генератора, като сега аз използвам Character, т.е. създал съм си мой си герой, да кажем, с база данни от мои снимки. Сега аз тук няма да ги кача, затова ако искате наистина да използвате максимално опциите, нали, трябва да си го вземете отделно, не през GroupBuy. Но ако искате да създадете нещо интересно, видео също има, ето има видео с AI, доста добре работи, аз съм много впечатлен. Може да си ползвате през GroupBuy, да не плащате на годишния план, мисля, че беше 300 лева. Така, какво друго ползвах? Jasper, Copywriting, може да си го използвате, него също така го тествах. Има си ето всички функции налични, или поне тези, които аз пробвах, работеха. Сега не съм много запознат с инструмента, тъй като през GroupBuy за първи път го тествах. Така че нали, не мога да ви кажа повече неща за него. Пробвайте го. Eleven Labs също имате премиум акаунт, т.е. един абонамент. Имате, виждате колко много инструмента. Като честно казано, само един да използвате, примерно само Envato да използвате и FreePik, примерно с Midjourney, само това, само тия трите от всички 48 или с 7, колко бяха, вие пак сте, в смисъл пак ви е изгодно, защото плановете наистина са символични. Може да ги разгледате, това е най-скъпия 85, иначе може да използвате и отделни инструменти. Тоест, ако ви трябва само едничко нещо, само си вземате ето, $5 на месец. Си го вземате. Примерно Canva ви трябва 10 лева на месец. Canva Pro, нали? Не плащате пълния акаунт. Така, ето имате си Eleven Labs, също го използвам доста често аз. Тоест тук имате едни от най-добрите AI инструменти, така на много по-изгодна цена. PP Ads е много готин инструмент, където може да шпионирате и Facebook и TikTok реклами. Примерно Facebook, да кажем, че е по-актуален. Избирате си държава, има си България. Аз намерих лайфхак рекламите, така че можеш пуснете една шпионка и към тях. Тук имате различни критерии. Спрей течна гума против течове. Всякакви глупости, които се рекламират на българския пазар, може да ги разглеждате. Естествено, хубаво е да си ги разделите по категории, за да нали, не ви трябва всичко. Трябва ви нещо във вашата ниша. Така, PPAds беше интересно. Има доста инструменти, като минусът е, време и за минусите, нали, освен за плюсовете, минусът е, че тези, които показах, работят, няма проблем, но има някои, които не работят много често. Като аз веднага писах на човек, който стои зад инструмента, той ми каза, че оправят ги, опитват се да реагират, да ги нагаждат към тяхната инфраструктура, за да могат да са активни, но не се изненадвайте, ако примерно отворите SimilarWeb, примерно, и той не винаги работи. Примерно, преди малко, един път го тествах, работеше, втория път не работеше. Така че имайте предвид това, че не всички инструменти винаги работят. Има сапорт, реагират доста бързо. Поне аз винаги като пиша реагират много бързо. Момчето е коректно, което стои зад инструмента. Да, SimilarWeb. Да, ето ще зареди, но тук когато написах ето той се стои, просто нещо не е активно. Един път активно, един път не е активно. Така че това очаквайте и такива неща в GroupBuy Sale, но основно базите данни, инструментите за изображения, за копирайтинг, Ahrefs, който за мен е супер изгодно, че може да се ползва, Serpstat. Сега за Amazon не съм ги гледал, защото нямам работа там, нали, не му разбирам, но може да ги тествате.
Едно 70-80% от всичко си работи нормално, така че специално за базите данни и за анализите може да си го ползвате съвсем спокойно на доста по-изгодна цена. Пак ви казвам, използвайте го, ако сте малък или среден бизнес, за ваша лична употреба. Защото не е окей, според мен, да го ползвате, ако работите за клиенти. Имайте го това предвид, аз не би го ползвал. Но за ваша лична употреба, за вашия малък или среден бизнес, за вашата си работа, може да си го ползвате спокойно на тези изгодни цени. Това му е идеята, т.е. това е таргета, малки и средни бизнеси и експерти, които нали, сега за един анализ на Ahrefs сега няма плата толкова пари, естествено. Нито съм оптимизатор, нито нищо. Но искам да видя някакви неща, които така да си направя някакъв извод от на къде стои сайт. Това е. Group Buy Sell. Пробвайте го. Прочетете материала. Описал съм абсолютно всичко необходимо. И ако имате въпроси, моля, нали, не ги задайте към мен. Аз само разглеждам услугата, само ви я споделям. Има си, ето тук си има support, няколко канала. Пишете и ще ви отговорят с сигурност. Това е. Надявам се да ви бъде полезно. До скоро.